Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Крум Савов and Live в петък вечер. Ще ви срещнем с актьорското семейство на Ася и Радослав Рачеви. Ще се потопим в едно изключително интересно и актуално изкуство – татуирането с Георги Коджабашев, и след това ще завършим с черешката на тортата и музиката. Тази вечер... Само да ти кажа, че момчето татуист е адаш по фамилия на новия президент на Българската федерация по вдигане на тежести. Се произнася Коджабашев, но нищо, ти смисъл. Може пък той да каже как се произнася. Ти къде знаеш как се произнася? Защото думата по принцип турската е Коджа, която значи много. Добре. Да. Извинете за неправилното ударение. Обучението по турски ще го проведем допълнително. Казваме добре дошъл на Жоро Коджабашев. Здравейте. Кажи ни при теб как започна всичко? Много случайно. Като всяко едно нещо, ако въобще има случайности. Помня до ден днешен как влизах в изпит в университета, в Техническия университет. Си влизам аз за един от последните ми изпити от бакалавърската програма и телефона ми звъни. Ние сме на една опашка, тръгваме да се нареждаме вътре към залата, корема е светна топка и телефона ми звъни. Аз дигам, бутайки се там сред хората, и ми звъни един от тогавашните големи татуисти, и до ден днешен също така голямо име в тази индустрия. Това лято искам да работиш при мене в студиото в Слънчев бряг. И аз такъв ни в клин, ни в ръкав, той е така един мъжкар. Влизам на изпит, мога да се обадя по-късно и затварям телефона, то ми стои в главата. Така в последствие отидох в Слънчев бряг, реших да пробвам, въпреки че категорично отказвах, не знаейки абсолютно нищо за татуировките по това време. Реших да пробвам, запалих се и от тогава толкова много татуировки пред очите ми заслушаха. Той как се обажда на някой? Просто е така, не трябва ли да имаш някакви таланти или някакви способности Да, със сигурност. Това, което той искаше от мен по това време, трябваше му човек, който да стои вътре в студиото и когато влизат клиентите, да не се налага той да става, да хвърля ръкавиците, да разговаря с тях и след това, да прекъсва работата си. Трябваше му човек, който просто да разговаря с клиентите. Welcome boy. Да. И това бях аз, welcome boy. И почна от welcome boy, а всъщност си учил и с инженерна специалност по телекомуникации и компютърни мрежи. Точно така. Зарязваш цялото това образование и започваш да правиш тато си в Дания. Точно така. Аз отидох да карам магистър всъщност в Дания. Да. Ще ставам инженер, но за всеки случай тогава си бях вече купил едни такива китайски машинки, взех си ги в едно куфърче и си казах: Дания е скъпа държава, няма да натоварвам родителите ми да ме издържат там. Имах там някакви спестени пари, взимам ги с мене, научих датски, доколкото мога да го науча предварително, за да съм по-добре пласиран на пазара на труда, като си търся работа. И си викам, план С, си взимам машините за татуиране, ако нищо не стане, ще почна да татуирам. Хубаво, ама план С, те плановете, те за това се правят да се объркват. План С рязко стана план А и... Така. И така започна лека по лека да крадеш занаят, както се казва. То си е скъпо удоволствие това, нали? Особено в Дания цените още по това време бяха доста по-високи от това, което са тук. Защото там услугите са много скъпи. Всичко, държавата с най-висок стандарт горе-долу в Европа. Да, аз до ден днешен помня как бях на плажа и буквално се прибирам така след университета и паркирам. Ние живеехме в един апартамент тогава на 2 етажа и влизам от градината в кухнята и някакво парти вкъщи, са квартиранта ми от Копенхаген, тогава. Някакво парти в кухнята, много хора, и аз като влезах и всички така ме споглеждат, И аз здравейте на всички, поздравявам ги. По едно време един човек само се осмели да ме попита: Патрик, вика, каза, че май правиш татуировки. Те гледали някакви снимки във Фейсбук от Слънчев бряг. Можеш ли, вика, това да ми направиш? И аз такъв поглеждам, казвам: да, мога. И следващия момент дъжд от телефони пред мене и викам: ясно, работата е тръгнала към... Няма да е инженер по телекомуникации. Край магистратура, старт. А всъщност, необходимо условие ли е да рисуваш добре, за да станеш татуист? Защото... Не, все пак трябва да имаш някакъв поглед за светосенки, за чертите на това, което правиш. Със сигурност това е невероятно предимство. Аз, да си призная, когато започвах да татуирам, нямах никаква представа от рисуване. Първо се научих да татуирам и след това се научих да рисувам, когато разбрах, че това е неизменна част от това да съм добър татуист. Но реално погледнато, наистина погледа за дълбочина, за сенки, то е като погледа да можеш да изразиш себе си през изкуството, което твориш. Естествено, много е хубаво човек да има познания за... Това, което правиш върху кожата, можеш да го нарисуваш на платно, на лист? Да, даже още по-лесно е. Аз така се шегувам. Платното и листа нито кървят, нито са гладни, нито им се ходи до тоалетна. Те си стоят там и търпеливо, каквото ти е кеф, просто го търпят. А тези, викаш, мазохисти, в един момент им идва на нагорно. По колко часа горе-долу? Средно не е най-сложна, не е най-огромна като
нали, размер? При мен сесиите са с продължителност между 4 и 6 часа, като тук, нали, относително, защото една от най-дългите ми сесии е близо 11 часа. Но 4-6 часа е така един много оптимален момент, в който хем да се насладиш на цялото преживяване, хем когато усетиш, че става дискомфортно. Насладиш? Ти се наслаждаваш, ама си страда обаче. Нали? И хората се наслаждават. То става като един ритуал, защото татуирането е ритуал още от древни времена и аз съм много силен привърженик на това то да се запази като ритуал и ако, доколкото е възможно, да не се комерциализира, а да може да се докосне до вътрешния емоционален свят на всеки един от хората, с които примерно аз работя и да използваме татуировките като един израз на този вътрешен емоционален свят, за да можете да изразят себе си. А всъщност хората, като идват при тебе, всички ли са наясно какво точно искат или просто идват, аз искам да се татуирам. Аз на Слънчев бряг повечето май са и пияни, като идват. Там е съвсем различна. И въобще не знаят къде се намират. Как успяваш да разбереш кой какво иска или да го насочиш към нещо, което е подходящо за него? Да. За мен е много важно личностния контакт с човека и така си правя едни консултации с хората преди големите проекти и им задавам няколко въпроси. Стигнат дори до момента, в който използвам астрологията като инструмент, за да надникне във вътрешния емоционален. Има и мъже, които се интересуват от астрология и имат понятие от астрология. Не само отбелязвам, защото той смята, че това са женски глупости. Татуизъм и астрология са все отвлечени някакви. За тебе. В оная графа. За тебе. А имаш ли техника, която ти е по-специфична и когато някой види твой татус, да каже това го е правил Жоро? Да, разпознавам се. Аз работя в стил черно-бял фотореализъм, така наречен. Тук вече са хиляди определения, хиперреализъм и така нататък, нали? Но основното нещо, което аз залагам в моите татуировки е наистина идеята и на тези консултации, които провеждам с хората, е много важно за мен защо те желаят да се татуират и какъв е замисъл. Всеки един човек има замисъл за своята татуировка, тъй като това е много интимно преживяване сам за самия човек. И за мен е много важно да влезна вътре в емоционалния свят на този човек, доколкото мога, да разбера този замисъл, да се поставя буквално в обувките на този човек, да преживея целият този замисъл сам за себе си и да подготвя проект, който да изобразява тази идея през моя опит като артист, като татуист. Най-странната татуировка, която си правил? Това е един от най-често задаваните ми въпроси. Буквално с времето... Добре, може би така, която ти лично малко ще се срамуваш да го кажа, че е твоя, ама какво да направиш, клиента го иска. Това беше в слънчево-брязките години. Няма да го забравя, останало ми е така до ден днешен. Дойде една дъчанка, да е жива и здрава дамата, но по това време тя най-вероятно не си е давала сметка за всички неща, които говорим в момента. Тя имаше две имена, татуирани на седалищната част от тялото, така да го кажем. Дано са на различни мъже. Да, но интересно беше, че двете бяха задраскани, а третото стоеше. И аз трябваше да задраскам третото. Така ли ги прави? И да напиша четвъртото, с което беше името на момчето, с което тя беше дошла. Между другото, има ли определен типаж, профил на хората, които решават, че искат татуировка? В смисъл, има ли такива, които автоматически се изключват сами себе си, че никога няма да влезат да поискат? Това с астрологията ми помогна малко да ги разгранича, кои са хората, които биха така се докоснали от татуирането и кои са хората, които просто го отхвърлят. Обикновено хората, които са водни зоди или имат много вода в... те са хора, които са доста по-свързани с емоционалния свят, по-емоционални хора и за тях е доста така близко до същността им да се докоснат до изкуството под някаква форма и да изразяват себе си чрез татуирането. Докато въздушните, някои от огнените зоди, тези хора, които са постоянно напред-назад, хиляди неща се случват, те си казват, това ще ми умръзне, защо? Как ще го гледам аз това цял живот? И то няма връщане. Веднъж направено. Земните, къде отиват земните? Цялата тази работа. Земните са изключително структурирани. Те са тези, които ще дойдат в точния час, в точния ден. Те дори 5 минути по-рано, даже 10-20 ще изчакат в колата, да са сигурни, че няма да закъснеят. И те са често хората, които са си наумили, че нещо ще е така. Много трудно може да го... Следващия ни гост, изпълнителя Павел е такава зодия. Да, той със сигурност не обича да закъснява. Той беше дошъл на време. Кои са най-чувствителните и най-болезните места за татуиране? По тялото, да. Те малко се бият тук. Ребрата така отстрани са една от най-чувствителните зони, но тя се бие и се сравновава с тук вътрешната страна на бицепса. Някой прави ли си тук от вътрешната страна татуировка? Тя почти не се вижда.
Супер, много добре се вижда. Да, особено като е хубав размер, много добре се вижда. Ако бицепс е хубав размер. Дидо пита господин Коджабашев, нали правилно ударение? Да, много ви благодаря за тази корекция. В наше семейство се коригираме постоянно. Така. Вие имате ли тато си? Аз нямам татуировки. Добър въпрос. Да, като един виден инженер по телекомуникации нямам татуировки. Добре, възможно ли татуист да няма нито една татуировка? Напълно възможно. Имам 5 точки по тялото, които съм позволил на много интересни хора. Аз много пътувах през годините в цяла Европа и съм се срещал с какви ли не интересни хора. Да съм позволил на 5 души да ми оставят по една точка за спомен и по този начин аз пазя енергията, която те имат. Като една от точките, примерно, сега не знам дали се вижда, то е планетата Земя отдалече погледнато. Да, е от едно момче, което всъщност ме открехна към медитацията и към всички духовни практики. С него се запознах в Англия и той дълго време работеше, спести всичките пари, които спестяваше там през 5-те години, които работеше като татуист, построи една къща на техните, даде останалата сума кеш и замина за Миянмар и стана монк, будист и един път на 6 месеца само в една група ни пуска по някоя снимка, видео, да обясни как да го намерим, да го включим, да направим онлайн интервю с него. Един път на 6 месеца ще се свържа с него да видим. След 6 месеца ще се свържа с теб, кажи му, че имаме желание. Получава ли се обаче, човешката природа е много склонна към зависимости? Алкохолни, наркотични, хазартни. Имам чувство, че и към татуировките се пристрастяват хора. Има нещо такова. Аз това го изследвам последните сигурно 4 години от кариерата си много сериозно и задавам директен въпрос на моите клиенти какво ги кара да се връщат отново и да го правят отново и отново. Някои от повечето казват, нямам никаква представа. Аз имам една моя личностна идеология, която е свързана с самото преживяване, така наречената болка, защото за мен е, пак както казах, татуирането е ритуал и в този ритуал има една сфера на пречистване на душата. Било то от болката или от начина, по който просто нещо, което дълго време е теено вътре като емоция, бива изразено под формата на една картина върху тялото. И този ритуал на пречистване от време на време, когато се натрупа някакъв, било то багаж, емоционален, каквото и да е, нали, тази форма на изразяване води до... Много духовен и интелектуален аспект даде на това, ама как ще коментираш мутренската мода и това на едни псевдопатриотари, които Христо Ботев, Васил Левски, така нататък, по бицепси, по пръстци, по вратове и само в ушите и в носа не си ги татуират, което с една идея малко повече. Аз подкрепям всеки един, който е съзнателен в своя избор. Когато изборът е продиктуван от мода, видял съм го някъде, това ми харесва и това, и въобще, нали, отговор на въпроса защо се татуираш, не знам, така ми харесва. По-скоро, нали, гледам да задълбая малко надълбоко и когато човек дойде при мен и желая да се татуира и видя, че той всъщност го иска, защото външен фактор му е повлиял, по-скоро казвам, че или, нали, не е сега момента, или по-скоро аз не съм артист, защото отново казвам, за мен това е ритуал, а ритуалите са нещо свещено, което трябва да не се претупва. Симпатичен. Въпрос, можем ли? Не можем. Тя винаги е с усещането, че преданието е 2 часа. Добре, значи кани няма. 7 гости, но накрая стигаме до втория. Той статурането е така. 5 минути остават и тия 5 минути 1 час стават. Така че благодаря на артиста Георги Коджабашев. Аз много ви благодаря също.